Здравейте, приятели, и добре дошли в моето ново видео. Това видео ще бъде посветено на симптомите през третия триместър на бременността, т.е. от 27-ма седмица, която мисля, че е началото на 7-ми месец, до 40-та или 39-та или 41-та, зависи вие кога раждате. Нека да започна с това, че първият триместър от бременността е доста. Всъщност не знам точно как да се изразя, но повръщането, главоболието, сънливостта са симптомите през първия триместър на бременността. Определено нищо не ви тежи от към корем, килограми, освен ако си нямате, но така доста по-леко ви е, но пък нямате сили да правите нищо. Втория триместър вече бебчето е доста по-голямо от първия. Гърдите ви започват да се развиват, доста повече кръв имате в организма си, все пак имате вече плацента, имате околоплодни води, които от към килограми, ако са само те, няма да ви тежат, но поне от моят личен опит няма как да си останете само с тези килограми. И навлизаме вече в третия триместър, който, не знам само при мен ли е така, но със самото влизане просто всичко ви натежава. И ако си мислите, че в началото на седми месец ви е тежко, просто не знаете какво ви чака нататък, аз също не знам, защото в момента съм в средата на 8-ми месец и вече ми е много тежко. Не искам да знам какво ме чака в 9-ти месец. При мен положението е така, че 99% раждането ще бъде секцио поради здравословни причини. Тоест няма да чакам 40-41 седмица за раждане, така че няма да ми е чак толкова тежко, но със сигурност 38-ма също няма да ми бъде леко. Поради причината, че и в момента ми е тежко. Третия триместър, според мен, както казват, втория е най-хубавия. Ами не е точно така, според мен, защото втория не се усеща, че си бременна. Определено не се усеща. Така, бебчето рита, но по никакъв начин не рита болезнено, по никакъв начин не. Така не можете още да си изградите връзката между майка и бебе, докато през третия триместър вече тази връзка доста повече се развива, защото когато говорите на бебчето, то започва да рита, когато си пипнете корема на дадено място, то ви отговаря. Така че тук вече има изградена връзка между майка и бебе или баща и бебе, зависи ако бащата е активен и иска да участва в така бременността. Защото имам бащи, които, разбира се, не искат да участват в този процес. Но моят е пример за това, че има бащи, които искат да участват, четат приказки, пускат музика, говорят на бебето, мажат огромни количества терени с мазило против стрии, правят всяка вечер масажи, готвят, мият чини, защото коремите ни вече са огромни, миенето на чини определено става почти невъзможно или доста некомфортно. И ако може да оставите тази задача на съпруга ви, той няма проблем да я върши, определено му я оставете. Готвенето не съм му го оставила, защото корема все още не ми пречи да готвя. Аз така или иначе мога да приготвям нещата почти изседнала и само да ги сложа в фурната. Така че това не е голям проблем, но миенето на чини определено е проблем, защото просто корема ви. Искате да се облегнете на мивката, защото вече не ви държат краката, защото се събрали много чини и просто няма как да си облегнете корема, понеже е болезнено. Бебето ви рита през това време, искате да поседнете. Така че това е доста трудоемка задача. И нека да започнем с, може би, неприятните симптоми и да преминем към приятните. Неприятните симптоми, разбира се, са киселини. Въпреки че аз още от началото на бременността, още от може би трети месец, четвърти, започнах да имам киселини,
Не поради притискането, разбира се, на стомаха от матка или нещо подобно, защото тя въобще не е била голяма, но може би просто се променят дадени хормони в организма и при някои хора киселините настъпват доста по-рано. Като много съм щастлива, че не бяха през цялата бременност, но имах седмици, в които така вечер имах киселини или пък сутрин, или когато се нахраня с определена храна, пържено, не са били постоянни. Сега, в момента, мога да кажа, че също не са постоянни, но вечер, когато си легна и ставам през нощта, от легнало към седнало състояние, така усещам как се надигат киселини и е доста неприятно. Понякога след хранене, ако съм си хапнала така малко повечко и стомаха ми е вече пълен и бебето го притиска, тогава също имам киселини, но това се случва доста, доста рядко. Не приемам абсолютно никакви медикаменти против киселини, нито сода с вода, нито нищо. Предпочитам просто да легна и те минават. Мисля, че няма нужда от допълнителни препарати. Но все пак, ако вашите киселини са доста тежки, има препарати за тях, така че попитайте вашите гинеколози кой препарат биха ви препоръчали за вас. Следващ неприятен симптом е, разбира се, ходенето до тоалетна, особено през нощта, през 5 минути. Може би през деня не е чак, пак е досадно, но може би не е чак толкова досадно, защото все пак сте будна, да, трябва да станете, трябва да отидете до тоалетна или пък трябва да си прецените, че навън не можете да пиете толкова много течности, защото няма да има тоалетна. Така че това също е досадно, но през нощта е адски досадно, особено ако искате да се наспите. Просто през нощта се става през 30 минути, 40 минути, което означава, че вие ако заспивате 20 или 25 или се въртите, след 10 минути ще станете пак до тоалетна. Разбира се, това е защото бебето притиска пикочния ми мехур, напълно нормално е. Не е само едно от признаците за раждане. Общо взето мен ми се промени този симптом. Още от началото на бременността започнах да ходя много често до тоалетна. Дори така разбрах, че съм бременна, когато започнах да ходя буквално през 10 минути. Но това в началото на бременността не е заради това, че бебето ви притиска мехура. Това е защото се променя, не съм сигурна точно кой хормон, но се променя в урината хормона. Както вие знаете, все пак разбирате от урината, че сте бременна. И се изисква по-бързото изпразване на пикочния мехур. Така че нормално е от началото на бременността да имате такъв симптом, но към края на бременността силно се засилва, дори досадно, но се изтърпява. Така, препоръчвам ви много да не пиете течности преди да заспите, ако не искате да ставате наистина през 5 минути. Следващ симптом, който не съм сигурна дали е приятен, дали е неприятен, но гърдите ви са станали огромни. Която майка в момента бъдеща е в трети триместър, оставете ми коментар. Вашите гърди от чашка А минаха ли на чашка С или на чашка Д, което така за хора с малки гърди е доста некомфортно, поне за мен. Защото моите гърди са много малки. С големи гърди ми е абсолютно некомфортно. Те израснаха, може би, още в четвъртия месец, но със всеки следващ ден просто виждам, че са огромни, тежат ми. Това е един симптом, който ще ви докара до кърмане, което е нещо много хубаво. Така че следващо нещо, което се променя по време на бременността, защото не мога да кажа, че е симптом, това е оголямяването на зърната. Зърната ви стават огромни. Просто огромни. Това, разбира се, има причина да е така, защото когато бебето се роди, то разпознава гърдата и млякото по зърното. Защото то не вижда на повече от 20 см. И когато го сложите близко до гърдата, то различава зърното от самата гърда. Знае, че оттам трябва да се яде, защото
зърното ви е голямо, тъмно е и то го различава. И отдолу започват под зърното, от долната страна, да ви се появяват едни жлези, които са наречени, мисля, че бяха жлезите на Монгомери, ако не се лъжа. Те помагат на бебето също да отиде само към зърното, защото миришат на околоплодни води. Така че след като родите, не избързвайте да си омазвате зърната с миризливи кремчета, защото така пречите на бебето само да намери зърното. Защото ще му мирише на всякакви други кремчета. Но и друго, не си мийте гърдите с сапун и вода постоянно, защото това също изсушава зърната и маха миризмата на мляко и на околоплодни води. Така не му е познато на бебето нищо, така че не го правете. Следващ симптом е болката. Не мога само да я фиксирам в кръста. Просто болката в таза, в кръста, в коленете, в краката. Общо взето болката в цялото тяло. Тя е абсолютно нормална. В кръста и таза, разбира се, е абсолютно нормална, защото все пак таза се разтваря, това бебе трябва да излезе някак, така че това е абсолютно нормално. Просто през третия триместър трябва да увеличите почивката си. Не точно лежането, но да не се измаряте чак толкова много, защото ако всичко го вършите умерено, няма да ви боли толкова. Но ако прекалите и се изморите, дори за 5 минути да е, просто ще ви заболи и ще ви боли дълго време. А някои хора ги боли без да вършат нищо, така че напълно нормално е и това. Мен лично доста ме боли кръста и опашната кост. Таза, разбира се, и коленете. Не знам защо точно ме болят коленете, може би защото вече наистина всичко натежава. После ще ви кажа и колко килограма съм качила до момента. И дали е нормално или не, не мога да ви кажа, но ще ви кажа аз колко съм качила. Болката е напълно нормална в кръста и на всяко едно място, на което ви заболи, освен корема. Така че не се притеснявайте, почивайте си повече и обезболяващи и такива не действат, няма нужда, просто всичко ще отмине като родите. Следващ симптом е подуването и оттичането на крайници. Това е също много неприятно, защото се чувствате още по-дебела. Не стига, че сте качили килограми, не стига, че корема ви е голям, чувствате се като балон, супер тежка и на всичкото отгоре, ръце, крака, лице са ви тройно по-големи, защото задържате вода. Да, нормално е, особено през третия триместър на бременността. Е абсолютно нормално, не е готино по никакъв начин. Аз лично задържам вода от кръста надолу. В лицето задържам вода доста рядко, в ръцете не задържам вода. Дори в момента пръстите ми мога да кажа, че си абсолютно нормални. Но в краката и то в частност бедрата, да, защото долу краката нито съм променила номер на обувка, нито нищо. Там са ми същите. Но в бедрата положението е трагично. Не стига, че съм качила килограми на бедра, ами и бедрата ми оттичат и се подуват и положението става страшно. Защото просто всеки един момент, когато искам да се облека, това е трагедия, защото обличам нещо, не ми харесва. Обличам нещо, не ми харесва и накрая просто отмятам ръка и казвам, ми ще го преглътна. Няма как, дебела съм в момента и това ще отмине, като родия. В момента е важно да си износа бебчето, да си го родя живо и здраво. И оттам нататък, каквото зависи от мен, от към отслабване, диети и всякакви такива неща, аз мога да ги направя. Но в момента съм бременна и няма как да сваля никакви килограми, защото няма как да се лиша от закуска, обяд, вечеря. Така че означава да лиша бебето ми от храна. Така че подуването е изключително и крайно неприятно, но мисля, че няма как да го... Защо ми бягат думи? Няма как да го предотвратите, да. Няма как да го предотвратите, просто пийте повече вода и яжте здравословно. Някои хора казват, че повръщат и през третия триместър на бременността. Аз лично не съм повръщала въобще.
цяла бременност повръщах два пъти и то защото бях болна, не защото ми се повръщаше от гадене от самата бременност. Така че през бременността не съм повръщала, не мога да го включа към моите симптоми. Главоболие. Може би аз имах силно главоболие, но честно казано при мен беше във втория триместър. Има доста хора, които се оплакват, че през третия триместър са имали силно главоболие. Това не мога да го включа към моите симптоми, защото в момента, да чукам на дърво, съм добре, нямам главоболие и се чувствам прекрасно, освен че ми тежи. А друг симптом, то не е симптом всъщност точно, но е засиленият апетит. Това ви е напълно ясно, че една бременна има огромен апетит и разбира се, не трябва да си позволява да яде за двама. Ако ви е сладко, разбира се, хапвайте си, не се ограничавайте, защото е гадно и се чувствате зле. А една бременна, най-малкото, от което има нужда, е да се чувства зле. Но определено следете си килограмите. Не е плашещо да качите много килограми. По-скоро плашещо е, че с тези килограми вие натоварвате сърцето си, корема си, кръвоносните си съдове, мускулите си. Започват да се появяват разширени вени. Това е друг симптом, който е, може би, и вследствие на увеличената кръв, но и вследствие на увеличените килограми. Защото на мен ми се появиха доста разширени вени, точно по бедрата и надолу към глезените, които, разбира се, аз не харесвам, но няма как. Така че, ако ядете много сладко, просто да, знам, на всяка бременна и се яде сладко, пие и се кола, ядат и се супер на здравословни неща, но определено не трябва да се оправдаваме с нашата бременност и да си казваме, ами аз в момента мога да ям всичко, защото съм бременна. Ами, първо то не е така, защото доста от храните не можете да ядете, защото сте бременна. От някой ви става лошо, доста не искате да ядете, но определено не прекалявайте с сладко, особено и газирани напитки. Едно кафе на ден ви е напълно позволено, нали? Особено хората, които обичат кафе, всички лекари съветват, просто не се лишавайте от това, изпийте едно кафе, ще почувствате 10 пъти по-добре, отколкото цял ден да мислите за това кафе, което няма да изпиете. Време е да преминем към хубавите неща, а именно косата ви става супер здрава и лъскава. Аз когато забременях, косата ми беше до тук, може би на сватбата юни месец беше някъде до тук. В момента това е израсналата коса и мога да кажа, че почти нищо не е падало цяла бременност, но за сметка на това, когато родите, има следродилен косопад, който много трудно се преодолява. Просто нито витамини, нито шампуани помагат, защото той е на хормонална основа. По никакъв начин не е свързан с вашата глава, коса, а е свързан само единствено с вашите хормони. Така че е много трудно, много е трудно да се преодолее, но за сметка на това повечето бременни през бременността имат коса мечта. Не за дълго, разбира се, но поне ни 9 месеца имате коса мечта. Другото, което се случи при мен, още докато забременях, е, че лицето ми се изчисти. Аз имах силно изразено акне, което третирах по много начини, с антибиотици, с какво ли не. Но, когато забременях, това беше един от моите симптоми, по които разбрах, че съм бременна, е когато лицето ми се изчисти просто напълно. Напълно. Единствено, което ми останаха, е малко черни точки по носа, но кой няма черни точки по носа? Така че това въобще не ми пречи, но абсолютно никъде нямам никакви пъпки. Използвам много малко продукти за лице, защото знаете, че не всички са позволени за бременни. Аз съм и силно алергична към доста неща. И особено през бременността не исках да тествам нови продукти, защото тествах едно олио против стрии, изринах се цялата и просто реших, че няма да експериментирам по никакъв начин. Защото е доста неприятно, нито противоалергични могат да се пият, нито може да се мажеш толкова с противоалергични гелове, защото те са на кортикостероидна основа и са забранени.
Така че всичко, което съм мазала и съм пила, е било абсолютно изключение. Така че за лице не използвам почти нищо, но лицето ми стана прекрасно. Разбира се, има бременни, които стават точно обратното. Били са с уникално лице, забременяли са и лицето им е станало с акне. Бременността не е момента, в който да започнете да се чистите акнето, просто трябва да използвате по-изчистени продукти и да изчакате момента, в който ще родите. С ноктите по същия начин стоят нещата. Ноктите ми станаха изключително здрави, изключително така плътни, не се огъват. Аз цяла бременност си ходя на маникюр. Не ми е никакъв проблем. Разбира се, не на 2 седмици, ходя си на месеци нещо, за да не прекалявам. Просто като жена се чувствам добре да бъда с маникюр и да бъда красива. И в момента дори съм си, понеже съм средата на 8 месец, а 9-ти знаете, че никой не знае кога ще родите. Съм си, това пак е гел, просто е прозрачен гел, защото на раждането не трябва да сте с цветен лак. Не, че вече е забранено, никой не ви забранява нищо, но е хубаво да ви се следи кръвопотока в организма, точно чрез цвета на ноктите. Ако те посинеят, за лекарите това е сигнал, че нещо не е наред. Дали с бебето или с вас, няма значение. Така че хубаво е да нямате цветен маникюр, може да е прозрачен или такъв, в който да ви се вижда цвета на ноктя. Следващо нещо са ритничетата на бебето. Ритничетата на бебето в третия триместър стават доста, доста по-осезаеми. Изключително сладки, разбира се, защото коремчето ви се мести от дясно на ляво, от ляво на дясно и е страшно сладко. Не е болезнено. Болезнено е единствено и само когато бебето нещо се е ядосало и в даден момент, просто ако е с краката надолу, реши да ви изрита силно в мехура или обратно, ако ви изрита силно в ребрата. Но това не е нещо, което го прави постоянно, трябва да е или изнервено и то се случва много рядко, поне при мен. Но другите ритничета са страшно сладки. И странното е, че в 7-ми месец бебето нямаше почти сън. Аз не усещах кога спи, защото той риташе цял ден. И ясно е, че е имало период, в който спи, просто се мърда, но не можех да разграничавам движенията, когато то спи, когато е будно. Докато сега вече има някакъв изграден навик за сън и дори много често заспива без да мърда. Някой път просто се върти, леко се обръща, но когато е будно, определено се усеща, защото става доста по-силничко. Започва да се върти, да се обръща. Моето бебе все още не се е обърнало с главата надолу за постоянно. Един ден е с главата надолу, един ден е с краката надолу. Не знам кога ще се обърне. Вторник съм на преглед. Надявам се да ми кажат вече, че е с главата надолу за постоянно, но то всъщност даже не знам дали може да се даде гаранция. По-скоро не, защото и в 9-ия месец може да се обърне по всяко време, ако иска. Така че ритничетата са едно от много сладките неща, които са през 3-ия триместър. Друго сладко е, че вече си имате коремче. Много от хората през 2-ия триместър въобще нямат коремчета. Някои, разбира се, имат и още началото на 2-ия, 4-ти, 5-ти месец. Но аз също нямах. 7-ия месец, просто в началото на 7-ия, просто ми израсна корема. Сега вече в средата на 8-ия, разбира се, си имам доста голям корем. Бебето вече е доста тежко, може би около 2 кг. Но, да, много е сладко коремчето. Нямате много време да му се радвате. Така че му се радвайте. Не си казвайте толкова, о, колко ми тежи. Ох, този корем, нека да се ражда бебето, нека да ми спада корем. Не, защо? Толкова е сладко да си имате едно коремче и да знаете, че бебчето ви е вътре, така или иначе няма да продължи много дълго време. Така че се насладете на тази емоция, защото се роди тази емоция, я няма. По-скоро има обратната, депресията, че бебчето не е вътре, а навън и вече всичко зависи от вас.
Така че радвайте се сега на момента. Друг симптом е baby brain. Аз никога не съм вярвала, че има baby brain, но понякога, така доста често, не съм от тези, между другото, бремени, които забравят всичко постоянно и да си търсят, нали, дистанционното в хладилника или да пуснат микроволновата с телефон вътре, но забравям думи, просто забравям изречения, забравям си мисълта, забравям ако имам ангажименти. Затова общо взето навсякъде има разхвърляни или листчета, или тефтери, с които да си напомням кога съм на работа, кога съм на преглед. Просто... и следващо нещо са лекарствата. Да, ето и тях забравям постоянно. Понеже аз пия витамини, огестан, пия магнезий, който е на прах. Всъщност той се казваше, мисля, че диаспорал. Ще ви кажа имената тук на лекарствата, но в никакъв случай не ви ги препоръчвам и в никакъв случай не ви казвам да си ги купите. Всичко може да ви каже единствено и само вашият акушер-гинеколог. Или гинеколог само. Огестан пия като витамини един път на ден, два пъти на ден пия ферофулгама, което е желязо, и диаспорал пия един път на ден. Като желязото и магнезия, което е диаспорала, трябва да има 2 часа разлика. И оттам се получават едни неща, изпих ли си го, не си ли изпих хапчето, какво стана. Общо взето мъжа ми, гледа, почваме да броим хапчета, наистина ли съм го изпила днеска или не съм. То не, че нещо ще се случи, ако не го изпиете. Нищо няма да стане, нито на бебчето, нито на вас, но просто... Така, тук ми падна батерията на телефона и продължавам видеото, откъдето съм спряла, въпреки че абсолютно не си помня мисълта, какво казах, дали ще се повторя или не, нямам никаква представа. До тук го обработих, но телефона реши да ме предаде и да му падне батерията. За хапчетата исках да ви кажа, че си слагам вагинално и флумизил, което е за... пак забравям думата, ето виждате ли. Добре, за да не се случи преждевременно раждане, това хапче е за това, слага се вагинално на 5 дни веднъж. Което аз изключително много забравям. До сега мисля, че не съм изпускала път, в който да си го сложа. То се слага след 26-та седмица. Но все пак, натоварвам съзнанието си с това, че трябва да си сложа това хапче и че е задължително. И това е още едно нещо, което ме напряга. Към хубавите неща искам да причисля това, че в третия триместър започва и бебешкия пазар. Някои хора чакат, разбира се, и до 9-ти месец, за да пазаруват за бебчето. Ние не бяхме така, защото... само искам да видя дали ми е паднала батерията, дали снимам, защото вече взех да се притеснявам. Снимам си. Така, за бебешкия пазар. И доста неща ги оставят, дори за да ги купят в периода, в който вече бебчето се е родило и са си вкъщи. Но има хора, които, разбира се, започват да се подготвят още и в началото на бременността. Ние лично изчакахме до края на 6-я месец някъде, началото на 7-я, и решихме да започнем с покупката както на малки, така и на големи неща, но на промоции, защото преценихме, че няма никакъв смисъл да чакаме до края на 9-я или 36-та седмица, за да започнем да пазаруваме, тъй като просто ще отидем по много магазини или по сайтове ще гледаме и най-накрая ще си поръчаме същите неща, които сме можели да си ги вземем преди 2 седмици и са били примерно на промоция. Честно казано, доста хора от априлските майки, в която група членувам във Facebook, са си купили нещата на черния петък. Ние, честно казано, този период тотално го изпуснахме, защото... просто преценихме, че е доста рано и той беше края на ноември. Ние доста от нещата ги купихме януари и в началото на февруари. Мисля, че вече сме напълно готови.
за появата на бебчето. Единствено нещо, което нямаме, това е люка шезлонг, но мисля, че това нещо не е крайно наложително. Така че, ако намерим някъде някакво, ще си го вземем. Но пазарът за бебче е изключително сладичък, много зареждащ. Мисля, че всяка майка си чака този пазар с голямо удоволствие и трепет. И просто като изпереш след това тия бебешки дрешки, като ги изгладиш. А, ето, сещам се сега за друго нещо, което присъства през третия триместър вече на бременността, а именно гнезденето, както се нарича. А това е... Така, майката изключително много започва да чисти, да подрежда, да решава, че 5 пъти трябва да изпере пердетата, защото отново са хванали прах. Всичко да бъде чисто, всичко да бъде прекрасно. А честно казано, не съм чак такава маниачка, защото да, имаме и куче. И аз всеки ден чистя, но просто с куче няма как да ти е чисто. Няма как. Това е като да имаш бебе. Просто... Няма как да изчистиш до край, то след 5 минути пак има косми и не можеш да се фиксираш върху това, нали, много силно, защото няма никакъв смисъл, никога не можеш да почистиш до край. Така че гнезденето е така един симптом, който присъства в третия триместър на бременността. Друго нещо, което трябва да направите абсолютно задължително през третия триместър, защото то вече е крайно време, е да съберете багажа си за родилното, което е също едно от позитивните неща, защото този целият багаж, да, то е стрес, обаче това е стъпката ви към болницата, това е стъпката към родилното и към виждането на вашето бебче. Така че е нещо абсолютно нормално. Аз съм си приготвила багажа още в началото на 7-ми месец, защото прецених, че никога не се знае кога ще се роди бебчето и най-добре е да бъдеш подготвен. Единственото нещо, което не съм си сложила в багажа, това е помпата за карма и един биберон и едно шишенце, защото изпробвахме стерилизатора, сега са вътре и просто след 2 седмици, когато вляза в 9-я месец, ще си ги стерилизирам отново, ще си ги сложа в преносима турбичка, която е за стерилизация и ще си ги сложа в багаж. Защото те, разбира се, не остават точно стерилни, но така мисля, че още е рано да преживеят месец и нещо, нали, в тази турбичка. Приготвяйте си багажа по-отрано, за да сте си спокойни, защото никога не се знае кога ще се появят нашите бебчета и винаги е добре в момента, в който тръгнат, да си хванеш багажа, да си спокоен, че няма какво да допълваш. Естествено, телефон, зарядно, всичките тия неща ще се допълват в последния момент, но хубаво е да мислите само за тях. Купете си отделна четка, купете си всичко в багажа да ви е готово. Единствено, наистина, телефон, зарядно, слушалки и такива неща да си ги сложите, нали, накрая, или книга, или таблет, компютър, зависи какво сте решили да взимате за родилното. Мисля, че това бяха всички мои симптоми през третия триместър на бременността. Напишете ми в коментарите, ако вие имате някакви други симптоми, които или аз съм забравила да споделя и имам, а може и да нямам и поради тази причина да съм решила да не ги спомена, а може и да съм забравила тотално, което е напълно нормално. Така че ми напишете в коментарите, има ли някакви други симптоми, които вие имате и с които аз не съм запозната, защото, разбира се, всяка бременност е абсолютно индивидуална и не всеки има същите симптоми като другия. Така че ще ми бъде много интересно да разбера какви са били вашите симптоми. Със сигурност ще има такива, които се препокриват с моите, няма как. Все пак е бременност. А ние с вас ще се видим в следващото ми видео. Абонирайте се за канала ми и харесайте това видео, ако ви е харесало. Оставете коментар, както ви казах, споделете с приятели и ще се видим в следващото ми видео. До тогава вие се усмихвайте, бъдете здрави и леко бременеене!